видях много контрасти долу в кадрите, които си подготвил. В смисъл черно-бяло и цвят, цифрови снимки и филм, красиви жени, просеци, мода и улицата, такава каквато не е много лъскава. Това е твоето търсене, търсиш сблъсъците, търсиш контрастите или... Ми аз не че ги търся, в смисъл мацките, които видя долу в изложбата, е това, което правя, за да стана богат и известен. Ти съм не казвам, че не ми доста удоволствие да го правя, защото ми доста удоволствие, адски приятно и снимайки модна фотография вече няколко години, си промених много целият подход към цялото, към това нещо, модна фотография, защото в началото е мислен се нещо фалшиво, изкуствено и такова, което няма много причина да съществува. В момента, в който почнах да го правя, мина известно време и започнах да го оценявам като някаква форма на изкуство. Ако не е служително да свързана с реалността, а пък стрит фотографията и просъците и бабичките и дяло сега, с това, което правя за... Да, всъщност само единствено за кеф и за удоволствие, защото аз всъщност като фотограф започнах занимавам с фотография, защото това ми беше интересно. Бяхме интересни хората и лицата им. Аз почти нямам кадър без човек в нея. Всъщност, понеже аз реално те следя от няколко години, даже може така, колкото е нескромно да звучи, ама така хванах твоето израстване още взето във фотографията. И определено ми направи впечатление, че никога не се отказва от човешките лица. В смисъл, наистина лицата ти присъстват навсякъде. Това, което ми харесва наистина да снимам. Даже преди малко забелязах един от кадрите, който на мен ми е любим и той е твой доста така стар кадър, може би, на няколко години. Това е един човек, който даже мисля, че ти беше разказвал някъде историята на този кадър. А, да, за кой кадър говориш. Да, аз всъщност много се чудех дали да го включа този кадър, защото той е доста по-стар от другите. И в миналата ми изложба пък имаше един друг кадър от тази серия. Затова много се колебах дали да го включа, но реших, че е по-добре да бъде, защото при него пък контрастът е съвсем, на смисъл контрастът между този кадър и това, което право обикновено и обичайно, е много по-голям. Това е вече съвсем под другата крайност на лъскавите маски, при които няма нищо естествено в цялата работа. Със сигурност, даже може би всъщност ако наистина тя историята си личи, поне в очите на човека. Но мене ми направи впечатление тогава, когато беше разказал всъщност как си снимал кадъра, че е било едва ли не случайно и ти си разбрал в последствие всъщност защо да, човека тъгува. Тя историята беше много не драматична, тя беше драматична по своя, но на мене ми повлия много, защото ние бяхме, някъде долу по турските граници. И беше някакъв тип пленър, 2006-та мисля, че стане, 2006-та. И бяхме много дана, при 100 фотографа. И трябваше да ни заведат в крепостта Маточина на Заложи, която е в ничията земя между Турция и България. И за да стигнеш до там, трябва да изчакаш в едно село, да те вземат граничарите. И ние бяхме в това село, 30 коли керван, и седим и чакаме да граничарите ни вземат. При което трябва да се чака примерно половин час, един час. Аз излезах от колата и почнах се размотавам да ми се търся нещо интересно да снимаме. И в един момент видях, то беше рано сутринта, примерно 10-11 часа. И виждам въпросния на човек, който очевидно беше много пиян. Да се подигаше такъв по улицата. И в 11 сутринта пиян човек, да посточне след Мегдани, само пияница се разхожда. И се говори нещо, когато се повтарям, аз съм далеч, аз съм с дълъг обектив с 200 мм. И не го чувах изобщо по-добре. Но виждах, че плаче, бърши се на очите и говори нещо. Направихме няколко кадъра, след това се приближих и го чух, какво също сказва. Той повтаряше момчето, не трябва момчето да бъде, се бърши се на и тогава пристана да го снима, естествено. И се почувствах гадно. Няколко пъти ми се случва така, се чувствах гадно и после се чуда, аджеба тия снимки, дали е морално окей да ги използвам, дали е окей да изобщо да ги имам и така нататък. Като гледаш кадрите на някого, веднага мога да разбереш какъв тип човек е. Както аз съм изключително разбалансиран, но и съм винаги с главата в облаците и може да контакт с реалния свят, нулев до минимален.
или съм винаги или горе или долу. Няма следно положение. Това се лечи в кадрите, иначе поне аз така мисля, сега като ги погледна вече от дистанция на времето неща, които са по-стари. Ние съм се откъснал малко от тях на времето. Виждам това нещо, най-малко тези силните контрасти, които сега почвам лека по лека да ги изоставя, но няма полутонове, всичко е черно, бяло и изгоряло и затворено. И не знам, предполагам, че това е доста показателно за това като човек. В смисъл, гледайки кадри на други хора, които познавам и близки мои приятели, които снимат, всеки от тях е по-лошо за характера, защото говоряки за фешен нещата, там също има там са двете, нали, двата потока, двете различни неща. Нали, те са такива като мен, които не могат да създават, защото аз не мисля да се различа някакъв креативен човек, защото не съм, в смисъл. Идам от друг бекграунд, аз съм политолог, нали, биш полубанкер, нали, за два месеца опит мога да се каже, че нещо и международни някакви такива неща, които бяха съвсем. Аз никога през живота ми не съм до преди 2006-та цената. Не ми е мали, ми е минало изобщо през глад, че мога да занимавам с нещо такова. Интересни са ми историите на другия, затова и като почнах да снимам портрети и хора на улицата, защото и всъщност в интересни, в началото, когато снимах само това, аз прекарах повече време, говорейки с тия хора, отколкото снимах. Vanity, my favorite sin.